Заповядайте документите, другари капитан. А къде е пътния лист? Как? Ама няма ли го? Няма го. Че тук беше, къде може да е? Ти какво караш, бе? Сувенирчите, другари капитан. На ТПК-то. Малко ковано желязо, малко матричка. Дефицит на радост за населението. Да е верно, другари капитан. Ти защо караш държавна кола с книжка за любител шофьор? За услуга, другари капитан, на ТПК-то. Понеже Митко се разболя. Трите имена? Митко... Не му го знам второто. Лошо? Лошо. Лошо, другарио. Седларов. Къде е работилницата? Долни Богров. Да. Карай. Дете имам, жена имам. Ще направя някое автопроизшествие. Айде. И тъй към изворите на народното творчество. Не ми взимайте книжката, няма да изкарам втори път изпит. Сега ще ми покажеш пътя към тази ренесансова Флоренция на Софийски окръг. О, Беатриче! Както казваше моят приятел Франк Лойд Райт. Да е верно, другари капитан. Заповядайте, другари капитан. Мими. Да, Коля. Мими, ще кажа. Мими, загасихме. Имаме цех за ковано желязо, за дребни пластмасови сувенири с преса и за пирография на дървени изделия. Нямаше къде, ги настаних в моята къща. Похвално. А сега да видим моделите на продукцията. Куклички. А това какво е? Марсианка. Прилича на змия. Много се харчи, казва мамо. Не казва. Не каза. Куче касичка. Къща касичка. Зае касичка. Куче. Куче касичка. Старомодно. Имаме модерни. Зарче касичка и шлем касичка. Икономията е майка на мизерията. Тъй верно. Това куче защо е зелено? Той е крокодилче. Защо не пише? Заяжда от влагата. Лошо, другарио. Седларов. Лошо, Седларов, лошо. Кой е дизайнерът на предприятието? Какво? Кой прави моделите? Ами аз. А тези Мими. Западно влияние. Секунд, другар капитан. Опадък. Дайте ми документите. Цени, производство, пласмент, заплати, месечни отчети и така нататък. Мирише ми на командировка в Централния Софийски затвор. От мен един съвет. 1216, втория етаж, южното крило, при бай Ставри. Познавам го лично. Човекът е строг, но справедлив. Много обичам етапите. Вие сте още млад. Ще излезете запазен. Другаро капитан, моля ви, на мен ще ми стане лошо. Първата година е трудно. После се свиква. Мими, носи я ти. Защо бе, Коля? Мими.
Лед няма ли? Че как? Лед. Ами, бе, ти казвам, като имате сред. Леда. Влезте, Седларов. Аре, излезте вътре. Излезте вътре. Чакай, да ти пречиш. До сега изчислявам нерегистрираната печалба. 5-цифрено число. Както виждате, само за последните 3 месеца. От колко години е предприятието? От 5. А някои колеги твърдят, че при социализма милионерите са вече на изчезване. Жена храни, другари капитан. Малко детенце. Момиченце. Да ти е живо и здраво. Имам само една къща. Цяла прогимназия е на 3 етажа. Нарочно не измазваш. 2 леки коли видях. Едната е стара. Лошо. Лошо, Седларов. Лошо. Какъв пример даваш на момиченцето си? Тя е кандидат-студентка 3-та година. При вашите финансови възможности... Витис, невъзможно, пише пие си. Няма невъзможно. Както казваше моят приятел Франк Лойд Райт.